Здравейте хора, аз съм Минифилс и за първи път ще отворим тъпи награди. На тази седмица не можах да играя Райлс, тъй като все още бях болен. И продължавам да съм болен, но съм в доста по-добро състояние. Ще мога да играя поне тази седмица. Предполагам ще се боря за Елит 3 или поне за 20. И ще се помъчим да играем и за наградите на Райлс да бъдем ранг 1. Тъй като този път сме много кофти ранг, мисля, че четвърти, да, и ще се отново трейдъбъл. Отново сме гол 3, с мисля, че 14 мача ни останаха, или 15, нещо от този род. Да, ето сега ще си вземе и играйте от Champions. И да видим пиковете. Този път имам доста интересни футболисти, които могат да се падат. Надявам се да извадим късмет. Изкараме някой. О, не! Но имаме Горан Пандев. Ще взема Горан Пандев. Не очаквам по принцип нищо от пиковете, но все пак. Ами да, общо взето нищо по. Че хората, които кажат, че гол 3 били някакви ненормални награди и пикове, направо сте познали. Добре, Rare Player пака 12-12 и от най-хубите пакове за играчи по принцип за мен. Съответно, мисля, че и порт няма тук. Не, само порт, това ще е вишка, не, един Джеко. Или та, един Джеко. Просто поне не сме ние народа. Емблемата има малко се. Забудих, тук и Паулин имаме. Не се трейдавал. Тук имам тези два таре електрон пака. Картичката от кон ме боли. Вътре между другото нещо имаме пъдим нещо по-хубо обикновена карта, не ми се упоредната. Процес показва се упоредната карта. От Rare Electron паковете също може да се излага нещо, тъй като имат все пак 6 голи, които са Rare. Отново няма да има нищо. Даже направо ме посрещна пред вратата. А не ми даваха дори да погледам малко толкова на чу. Ужасен брой просто. Това седмица на границите. И сега имаме 4 мегапака, 2 трейдабъл и 2 антрейдабъл. Дали ще успеем да извадим нещо от тях? Не, отново няма да има борт дори. А не, борт ще, извинява се. Това ще е пици. Ако не се лъжи. Пици на 2 шагова Уорхемптън стадиум тейм. Голям. Този пакет също ще е на трейдъл, значи ми това ще бъде трейдъл. Супер. Еми, това са ни най-слабите награди до момента, но като си имам преди ранга на Дивижена и гол 3 все пак, че 3000 коинс ще издем. Не се е изненадвам. И да видим някой от този трейдъл ще успеем и не, борт само. Спешъл картичка ли, това е, о, порт, вау, той е трейдабъл. Трябва да видим, това е много добре. Изчакайте само да погледна, 8-5 в крайна сметка. Мисля, че беше около 100к.
Значи би го продал с удоволствие, тъй като няма да го игра. Дано да е задържал някаква прилична цена. Значи 140к ще вземем за него. Опас 8-3. Добре. Добре. Много добре. И да видим тук ще успеем ли нещо. Не. Тук ще е максимум. Да. Тази борт няма да е, но това е. Пак изкарахме ни 140к някъде. Което е сравнително добре. От Трафърт. Може да продадем този от Трафърт. Ето така. Тихо на Холандия мисля, че няма. Може да продадем за 700 стинки. Тъпо също мисля, че имам на 700 стинки. Жозе Мориньо, между другото. Но Жозе ти трябва да спомня някакви пари. Ще го пуснем за 350. И след това ще намерим Порто и ще го продадем и него. Благодаря ви, че гледахте това видео. Палче нагоре. По-късно ще видите и видео дали драфта носи профит. Паш от мене, до нови срещи, бай-бай!